Здравейте отново, аз съм Звездонощ и това е играта Skyrim. Последно успях да мина през тази врата с многото откива. Нека си сменя шаута, защото повече харесвам Unrelenting Force за шаут. И да отидем да видим с кой ще се бием тук. О, мерси. Може би паяк. Защото има паяж, не очаквам да падне някой голям паяк от тавана. Все пак Лидия каза, I've got a bad feeling about this. Какво сритах? Опа! Ходя по капан. Добре, че не се задейства. О, не, цялото е в капан. Интересно, що не се задейства. Уоу! Този работи. Браво, ти го мина, аз не можах както трябва. Виждам паяци. Лидия, издаваш ма така. Упс. Така. Скок. Скок, скок на бързичко. Защо ли си мисля, че знам кой ще ма нападне съвсем скоро? Мога ли да те бия преди да си почна? Йоп. Само дето. Ох, имам някаква фобия от паяци. Този беше лесен. Дори нямаше време да си изкараш меча, Лидия. Засрами се. Нека си вземем стрелите и глупостите. Окей. Продължаваме ли? Там горе имам абсурден начин да скача човека, ама... О, ето тук ще е боя. Може ли да фокусираш? Добре. Ти прилича на личице. Почва се. Какво не си виждала да излязат такива големи неща? Да, интересно е, особено като не знам за какво са. Хайде да го бием. Това е отгоре някаква ръчичка ли го държа? Мистериозна бележка. Dragonborn, I need to speak to you urgently. Rend the attic room at the sleeping giant in Riverwood and I'll meet you, a friend. Някой е знал, че ще дойда тук и ми е оставил бележка. Аз очаквах битка. Skyrim, моля те, не ме разочаровай. Къде ми е битката? Къде ми е битката? Явно който е идвал тук вече е водил битката. Еш друго за лутване, не ли? Окей. Явно без битка ще е. Поне съкровището ми е оставил май.
Не е зле. Малко парички поне. И пръстенче. Айде, Лиди, айде да си ходим. Някой напред цака. Но тъмно тук. И какво цялата битка беше с един грозен паяк, който умря почти веднага. Тук бях преди малко, нали да? Ето го изхода. Накъде беше пътя насам? Упс, по-скоро да заобиколя това. Той да ни води някъде. Не, това е. Без битка, без нищо. Ми се причува, сякаш те съм ги лутвал, нали? Да, да, този гол, значи съм го лутвал. Аре да дремнем за колко часа ще 10 пм. Ако дремна 10 часа, трябва да 10 часа съм, трябва да е светло, като се прибирам и да видим какъв път ще минем за Riverwood. Чудесно. Никой не е дошъл да нас занимава. Мап. Кое беше? Упс. А, да, добре. Тук е карта, не се скролва, ми се мести с стрелките. Къде съм? От другата страна на планината моя. Не. Охо, колко съм далече. Трябва да дойда тука. Еми, тръгва, бе. Или да fast travel, на, защото вече съм го вървял този път. Или да направим някакъв път, примерно от Рорик Стейт, тип така до Riverwood. Не знам, не мога да взема решение. Хайде, да. Ще направим пътешествие. Може да отнеме епизод или нещо такова, но ще минем от тук през този, през този, после до Рорикстед, после до този форт, не знам си какво, и след това от тук покрай езерото до Riverwood. Става ли? Place marker. За да е по-интересно. О, виждам Нърнрут. Ай, тук има някакви цветенца. Свирещото растение. Да видим, ще има ли нещо интересно. Може би ще срещнем някоя водна лисица. Там ми се привидя още на Нърнрут, ама не съм сигурен. Не, просто е било нещо по-светло. На какво плитчко място плуваше? Ето! Един интересен господин. Що за човек сте вие? Ето,
Уоу, уоу. По-спокойно, човече. Кой те обвинил? Били го обвинили, че жертва от деца, правил жертвоприношение на деца и че им ядал сърцата, но твърди, че не е вярно. Не ми се дават пари за сега. А, което ми напомня. System Settings Gameplay. Някой поиска да пусна субтитри и аз съвсем забравях. Къде са субтитрите обаче? Сейв. Ха. На Controls може би? Да, ето ги. Поне тези ще пусна. Другите General Subtitles, те са малко разсеиващи. Но за диалог ще пусна субтитри. Говори ми още. А, ето сега вече имам субтитри. Добре. Мерси. Просто учиш някакъв conjuration или какво преподаваш. Това ли е града, който търся? Да. Кой има в този град? О, този град си го спомням. Тук имаше един много интересен квест, май. Ако това е града, да. А то всъщност може би този е започнал. Не, не си спомня. Те ли? Добре. Ето, тук се случва нещо. Чувам Нърнруд. Какво се оплаквате? Аха. Какво ни ма харесваш ли? Проблем ли имаш с мен? Имаш късмет, че полицията е тук. Така. Да се консултираме с картата. Какво ще да правя? Да ходя от там. В посока Рорикстед. Може ли се покатеря тук? Ето е посоката за Рорикстед, така като гледам. Стана яко снежно. Лидия, нали си с мен? Да, ето те. О! Дори няма да си направя труда да ги лутвам, не си струват. На къде ме е пътя? Ще следвам това път, трябва да ме заведе. Лидия отново я няма. Ай, потичва си там отзаре. Ех, че си ме... О, добре. Лък. Това е някакъв елен май.
Не, не избягвай! Не, стой, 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 стой! Подявалите. Що исках ти кожата? Това той ли? А не е тук. Ох, че бързо се движи. Не ставам за ловец. А! Тук му си помислих, че се е спрял. Мисля, че е преклеен далеч, за да мога го оцеля. Ето сега е спрял. Няма да успея. Добре, Елене, печелиш този път. Тук има такъв мъд краб. Или не печелиш, защото идваш към мен. О, той направо се беше засилил, ще кажеш, че му нападне. Да, Лидия, ти ги би, аз исках да взема това. Къде е другия маткраб? Маткраб ли е? Или мечка? Мечка е! А, мечката бие Елена. Е! Почти ме уби. Се оставя на половин живот. Бием ли още нещо, че не виждам? Не. Фю. Не можах да и викна, за да я разсеям на време. Ама и Лидия много не помогна. Ето е ръбмат краб. Уоу! Не те очаквах. Май краката не ми трябват от краба, само клещите. Въпрос е, че как да се добера до Рорикстед? Оп, оп. О, той е... Той е доста надалеч. Окей, епизода стана леко дълъг. Така че ще го приключим до тук. Може би до тук по-скоро, за да видим какъв е този човек. Ехо! Черонимо! Ха, дори не се намокрих. Къде си? Споко е, това е просто мъд краб, ето го. Убих го през водата. Да, Лидия, много си добра с тези стрели, смисъл. Никак не го оцелваш, като е под вода явно. Окей, okay. Та надявам се, че ви е харесало. И ще се видим в следващият епизод, в който трябва и Лидия да се върне. Чао! Оп, ето е Лидия.